Любимият ми фризер в Трите гозби е фризерът с сладолед. Вече имаме нов десерт, който може да ви предложим за разхлаждане през лятото. Като бях мъничка, да се разбира 90-те години, най-любимото ми нещо беше нашите да ми дадат стотинки и да изтичам до кварталното магазинче да си купя вълшебният сладолед Виолетка, който им беше най-любим. И сега, след толкова години, мога да предложа същия този вкус на моите собствени деца и да ги прехвърля за малко в моето 90-тарско детство. И сега е момента на истината да чуем тяхното мнение. Това е вкусно. Да. Кратко и ясно от Бояна. Да. С малко повече емоция от Пламен. Можете този сладолед да го намерите в Трите гозби. На майка си рекламист се е метнал. И разбира се, най-хубавото е да оближиш капачката.